В този епизод сме с двама гости, така че за публиката, която слуша без да гледа видео, която слуша в Spotify, Apple Music и Apple Podcasts, където решат, да представим гласовете на гостите. Ивайло Спасов. Здравейте. Този мек и кихлибарен глас. И Светослав Тодоров. Здравейте. Има ли сега ще се кажа, че гласовете ви звучат супер подобно на аудио? Да, и те няма да могат да разберат хората и хората цялото време. И ще са принудени да си пуснат видеото, което може би е такова. Мога по-Ленард Коен басовата. Топ. Момчета, направо ви питам, понеже вече в интрото споменах, че ще си говорим за музикална журналистика и по-точно журналистика за електронна музика. Коя е последната статия, дето прочетохте, която е за електронна музика? Още, че последната статия, която ме впечатли, всъщност няма нищо общо с електронната. Нищо, давай, ние го очакваме от теб. Да. Знам, че ти си личността Тя не ми е чак толкова чужда, между другото, но последният текст, който много ме впечатли, беше интервюто с Оливия Родриго в Ню Йоркър, която предполагам всички вече са слушали волево или не волево. Аз мисля, че ако съм 20 годишна поп-звезда, която превзе всичко с първия си албум, сега има втори. И е такова дете генийче, което по интересен начин тя приплита много мейнстрим поп с леко 90-тарски алтернатив рок елементи. И се получава нещо доста вторично и тритично, но все пак е интересно, че това вълнува, нали, доста хора, в които са... Кое е под Gen Z? Кое е под Gen Z? Кое е поколението след Gen Z? Следващото? Да. Нещо, дето не е измислено. Хич ме няма в тази класификация. Ермалък, да речем. Имаше наскоро интервю с нея в Ню Йоркър, между нея и Дейвид Ремник, който е абсолютно хардкор политически журналист в своите 60-те години, писал книги за разпада на Съветския съюз и така нататък. Така че беше, нали, много по някакъв начин интересен поколенчески сблъсък и той е по някакъв начин между много поколения. Тъй като говорим за хардкор политически човек на 65 и поп-звезда на 20-21. И това по принцип е много интересен жанр, който в България примерно не се прави. Може би едно от най-любимите ми интервюта на света, той има милиони в YouTube, е между Дейвид Боуи и един доста известен британски водещ, който наскоро се пенсионира, Джереми Паксман. И в това интервю от 99-та Дейвид Боуи предсказва целия интернет. Цялото разпадане на информацията, превръщането в отделните жанрове на контент и така нататък и така нататък. И не знам дали това не е защото изпълнителите от българска гледна точка са нещо като ентертейнери. Те рядко са личности, които могат да обсъждат проблемите на деня. Докато малко или много в западната перспектива на нещата е друго. И можеш да имаш много политически британски журналист, който да си говори с Дейвид Боуи какво е интернет през 99-та и да имаш експерт по съветска история, който да си говори с 20 годишна поп-звезда. Това като замисля са експерименти, които малко не се правят тук и не съм сигурен дали биха били успешни, защото тези хора не се познават в повечето случаи. Как протече интервюто с 20-годишната поп-звезда? Защото е ясно, че журналистът е бил 60-годишен ветеран. А от нейна страна? Много по някакъв начин богат стил на изразяване. Като думи, мисли. Като човек, който осъзнава, че се случва някаква абсолютна лудост около нея. Но има едно, може би, как да го кажа, Тейлър Суифт. Нали, всичко около тебе е лудост, но по някакъв начин глеждаш нормален в тази лудост. Да. Като електронна музика не знам. Аз изключително много обичам статиите в The Quietus, който е един британски сайт, който до голяма степен много хора от 80-те и 90-те пишат в него, където много често има неща свързани с годишни албуми. Примерно, да кажем, от краудрок ерата на 70-те години, дискофазата от края на 70-те, началото на 80-те, някакви пресечни точки между New Wave и Dark Wave. С годините все повече са ми интересни тези течения, които са под мейнстрима на електропопа. И когато виждаш колко много неща са копирани от това, което ти познаваш като първоизточник на някакви хитове. Да. Така че може би това, което е при мен по-свързано с електронната музика е едно постоянно изравяне на някакви неща, примерно, които са се случили в Германия през 75-та, примерно.
чисто като знанията, които научаваш. Да, Сега. и не знам, примерно виждаш кой откъде е крал или се е вдъхновявал много често. Като го каза това и като си говорим как в момента контент е къс, аз от къс отказ от интервю с Дейвид Гроул от Нирвана, той разправяше как е постоянно крадял барабани от диско парчета. Да. От 80-те години. Това беше с Зейн Лоу интервюто. Мисля, че да, точно. Да. И прямо барабаните от Smells Like Teen Spirit са от, забравих кое диско парче, от края на 70-те години, което е супер яко. Да, в този смисъл и двете неща, дето съм прочел наскоро, малко продължават от това, което казахте току-що, защото едната статия не е свързана много с електронна музика, ама като спомена Нирвана, имаше в Guardian един много брутален профил на Стив Албини и нали, еволюцията на Стив Албини. Не знам, това е много ценно да се прочете. Не знам колко са запознати хората с него, но той е един изключително циничен човек, който общо взето само хедлайна е такъв, ако най-тъпият човек е на твоя страна, значи си на грешната страна. В смисъл така започва статията и той един журналист на Guardian е отишъл и е прекарал доста време с него, където той сега в момента в този профил разказва колко е бил тъп и какви глупости е говорил през годините. Той винаги е бил много скандален в мненията си за музикалната индустрия, за колегите си включително. В смисъл абсолютно никаква цетка почти няма на устата. И много интересно да се прочете за еволюцията на един човек, който нали, си е панкар по душа и в един момент вече малко е пораснал и как са се променили възгледите му за музикалната индустрия по принципи, за всичко, което прави. Няма какво да е преразказано, но е много ценно да се прочете. Смисъл супер добър текст и много добре направен като журналистически материал, защото това не е въпроси разменени по имейл, примерно, или не са се чули по скайп, не е било Zoom, колото е отишъл при него и те са прекарали време заедно. Тоест, те са яли, пили са заедно, говорили са си и оттам от някакви малки откъси се вижда как разговорът е много добре конструиран. Другото, което прочетах е пак, в смисъл аз наистина не чета чак толкова много статии в момента, но съм абониран за един нюзлетър на Тод Бърнс, който беше преди главен редактор на Resident Advisor. Той е нещо като Music Journalism Insider се нарича, където той прави някакво такова като Reader's Digest малко за всички важни неща, които през седмицата се случили. Да. Там в предния му мисля, че т.е. в началото на... Не, в края на септември имаше един много добър текст в DJ Mag. Сега смисъл да не ме убият хората, но беше за бъдещето на семплинга. Всъщност него го видях и в Twitter, защото Code9 участва като един от хората, които говорят за това откъде са взимали вдъхновения, как семплирането всъщност се променя като подход, как се отразява при правенето на съвременната музика през погледа на някакви много различни профили музиканти, нали, от Code9 до някакви хип-хоп диджеи, до някакви поп-звезди. Също доста любопитен текст за четен. Много рядко ми се случва да чета в DJ Mag, обаче това беше наистина добро. Мисля, че се казва What is the future of sampling. И си струва времето, особено за хора, които се занимават да продуцират и използват семплирането като подход. Нали? Пък и за тези, които слушат, им е по-интересно. Но да, това са двете неща, които напоследък съм чел и са ми харесали особено много. Защо не всеки вижда, че те DJ Mag? Аз според мен имам отговора, но ми се иска да го чуят. Хората да чуят мнението ти. Не искам да кажа, че не се кефя, нямам навика да го правя. Винаги съм го избягвал по някакъв начин, просто защото във времето, когато аз активно пишех и четях, т.е. четях някакви примери, от които да се вдъхновявам в кавички. DJ Mag ми беше на последно място в класацията, въпреки че там винаги са писали доста интересни хора. Заради всички други неща, които правяха, които не са толкова свързани с музикален журнализъм, колкото с промоутване на неща, които според мен бяха за времето си малко прекалени или примерно насочваха цялата тенденция на случване на харесване на масовата публика, конкретно в електронната музика, към грешни посоки. Според мен, нали, това е изключително субективно, защото са грешни. Мисля, щом са ги харесвали толкова много хора, значи най-вероятно са били правилни, но просто DJ Mag никога не е блестял с някакъв супер остър журналистически стил. Той винаги е бил повече за масите, но пак казвам, там има супер интересни статии и те често пъти работят с външни автори, които са много добри. Да, не искам много да ги дисвам, но не ми е най-любимото издание, така да кажа. Добре, гордо в примерите, които дарахте, нещо, което казахте за дълбочеността от една страна и от друга страна, само в случая на Светлио, когато има точно някакви контрасти, ветерана журналист с младия човек и така нататък. Светлио, ти каза, че според тебе такова нещо в България
не се случва и може би защото не може да се случи? Можеш ли да елаборираш? По принцип ми се струва, че в местен контекст писането за музика, кино, въобще за култура е много отделено. То по принцип се смята като, как да го кажа, изключително различен свят от, да кажем, политиката, обществото, въобще социалните проблеми. Аз си мисля, че ужасно много неща, които се проявяват като проблеми, тенденции в ежедневие, в политиката, много лесно могат да се проследят през кино и музика. До голяма степен веднага се вижда един, как да го кажа, блюпринт, който, как да го кажа, се просмуква в определени културни феномени и след това те се разрастват. Така че сякаш има един консерватизъм, че културата винаги се възприема като забавление по някакъв начин в България. Изцяло ентертеймент. Да. Това, което... как да го кажа? Ще дам един малко отвлечен пример, но ще се върна към ядрото на нещата. Може да има терористична атака. Може да има, не знам, да се сменя правителство. Ако в някакво телевизионно шоу гостува, примерно, не знам, актьор, музикант, всичко това е някакъв вид промоция. Зрителя да си почине. Никога няма да има въпрос към актьора какво смяташ за тези протести. Ти, да кажем, подкрепиш ли това? Какво е твоето виждане? Масово всичко е някаква такава размяна на реплики, която е, как да го кажа, просто се разменя информация във въздуха. И след 5-10 минути тя свършва. Отвлеченият пример, който ще дам е, веднъж попаднах в, така да се каже, заешката дупка на YouTube и не знам защо изнъж ми излязаха някакви интервюта с, да кажем, някакви български личности от примерно 2013 година. И абсолютно всички ги питаха какво е вашето отношение към протестите. Говорим за протести 2013, Dance with Me и така нататък. И се замислих, че това са неща, които вече хората не са питани в България. Освен ако, да кажем, не са топ 3 известен писател, топ 3 известен режисьор и това е. Всички други отвъд този 5-6 са малко третирани като твърде тъпи да имат позиция и може би те се самотренират самите те да бъдат по-аполитични. А когато си прочи, вече имаш, музиката ти носи съвсем различно послание, което не е резултат на пиар, а е резултат на, как да го кажа, това ще ти като личност имаш тежест. Започнахме с примера с Дейвид Боуи. Дейвид Боуи има малко, как да го кажа, директно политически песни, които да говорят много за определен момент от историята. Но го виждаме като някаква, все пак, културен артефакт, феномен. И той е бил прав за много неща в годините и по някакъв начин визионер. Тоест има едно, как да го кажа, третиране на публичната личност, културния контекст, като пълнеш, малко или много. И си мисля, че да, може би заради това отношение нямаме, така да се каже, качествени сблъсъци между, условно казано, сериозната публицистика и света на културата, който включва и музиката. Преди малко каза, че все едно не се питат политически въпроси артисти и хора от изкуството, едва ли не, защото те нямат мнение или нещо. Според мен лично може би до страх от конфликт. Да, защото от една страна имаш поляризация в обществото. Все едно ти се присъединяваш да кажеш нещо, защото веднага ще бъдеш, няма да е прочетено като мнение или нещо такова, веднага може да бъдеш нападнат. От друга страна пък, нали, пък и особено сега с последните развития с следващия кандидат за кмет на София, кмет на България. Следващия кандидат за кмет на София, колко, нали, медиите са очевидно, нали, това, което си го знаем, зависими от политически играчи. Те според мен ги е страх да зачекват такива теми. Според мен те самите тренират събеседници си въобще да не говорят за това и така нататък. И това го има. Но за мен също това е много интересен въпрос, защо в България, особено underground електронната музика, не е свързан с активизъм и няма никакъв политически заряд в нея, при положение, че ето наскоро имаше прожекцията на един филм в Дом, един сръбски филм, който гордо показва историята на сръбската underground сцена като постоянно активизъм и политически конфликти. Електронната музика е много политическа. Диското е много политическа музика. В Берлин... Всичко, което извира от някакъв underground, който обира, как да го кажа, определен слой от обществото, които се чувстват от аутсайдери спрямо рамката, в която са, е всъщност нещо много политическо.
И да, ще я кажа още един пример от Берлин. About Blank е като цяло клуб воден от крайно леви хора и те много го застъпват това. И в България нямаме. В смисъл, съседна Сърбия е доста политизирана. Аз не виждам абсолютно нищо лошо това. А в България не мога точно да си го обясня откъде е то страх все едно. Да нямаш такъв, да нямаш активизма, който е свързан с реалния живот. Все едно, и според мен това някакви хора го има. Това е музика, да си остава музика, какво ми говорите тук за политика? Ето няма лошо в това. Няма лошо в това. Смисъл, всеки е свободен да избира нещо. Мене ми е интересна липсата на едното. Да, смисъл, този пример с About Blank, който го даде, е много такъв. Изобщо това, което се случва в берлинската сцена в момента, аз не толкова детайлно е следил, обаче там пък има твърде голяма политизация. В смисъл, че точно заради това, което About Blank и собствениците са, има страшно много конфликти с някакви крюта, които отказват да пускат там, защото по традиция немските леви са по-близки с Израел. Има драма с палестинците, с правата, нали там, ако се сещате това движение, където дори много известни диджеи, продуценти, нали, казаха, че ще бойкотират Израел и няма повече да пускат там. Тоест, тази форма на политизация често пъти води до някакви крайности, които също не са много положителни, защото има също много голямо неразбиране на нещата. Тоест, защо да прецакваш, нали, в конкретния случай с бойкот Израел, схемата, защо хората, които ходят по клуба в Израел, да ги приравняваш с правителството на Израел. Тоест, ако вярваме, че клубовете и въобще електронната музика и въобще независимата музика генерира някаква форма на протест, ти кого наказваш, когато отказваш да отидеш там? В смисъл държавата или хората, които всъщност могат да направят промяна вътре в държавата? Тоест, тази политизация, аз в смисъл много добре разбирам какво казва Светлио, обаче генерално мисля, че в света на музиката и на изкуството изобщо не са много хората като Бауи, нали, които могат да говорят за подобни неща. В смисъл, че малцина са те артисти, които свободно изразяват мнение и могат да бъдат визионери. Съответно и журналистите често пъти искат да се фокусират върху това, което се случва с музиката на някакви хора, за да могат да си свършат работата. Нали, много рядко някакъв музикант дава контекст такъв, който да бъде по-дълбок, да речем Sleaford Mods в UK. Цялата музика, която правят, е супер политическа. Тоест, те правят дисекция на британското общество в най-черни краски, така че ти няма как да не ги попиташ тях защо го правят. Просто те са супер политически. Но в електронната музика, примерно, спомням си с Страхил, с Кинг, сме си го говорили това нещо, когато той е бил в Чикаго. И нали, е питал някой от тези бащиците на Чикаго Хауса, добре, имаше ли някакъв политически момент във всичко, което сте правили? И повечето хора, повярвай ми, са му казали, човек, правихме го за партито. Мисля, защото някой път в супер натоварена среда, където имаш адски много социални проблеми, всъщност точно музиката и клуба са мястото, от което да избягаш от цялата тази свинщина. Разбира се. Тоест, малко, както би казал Ицо Стоичков, топарце положението. Може да бъде погледнато по всякакви начини. Но абсолютно съм съгласен с него, че в българския контекст липсва някакво задълбочено питане на някакви актуални артисти, що са такива каквито са. В смисъл, като изключим, може би, Азис, който там дава някакви кратки интервюта, но той всъщност е много по-полезен с говоренето си от много от хората, които са така наречени някакви популярни звезди, защото те нищо не казват на практика. Тоест той говори за много повече от проблемите на някакви общности, отколкото някакви хора, които имат милиони гледания в YouTube или, не знам, слушания в Spotify, в българския контекст. Абсолютно съгласен. Като цяло моето чудене беше, нали, не че идеята да се политизира всичко, как все едно и да си изпада в крайности, как, нали, от една страна имаш хора без политическо обвързане, от друга хора имаш такива на Запад, а извънж България нямаш едните. Но това е, сложно е. Това е тема за друг подкаст. Абсолютно. Това е тема за друг подкаст, където наистина може да се говори страшно много за това. За политизацията. За това ще върна разговора и ще го върна отново към вашата история. Вие всъщност как се зарибихте да пишете, как започнахте да пишете за музика? Който иска да почне. Аз мога да кажа накратко моята история някъде около 2006-та. Мисля, че по това време слушах безкрайно много. В смисъл, това са черните години, когато пиратския даунлоуд беше навсякъде. В смисъл, имах огромни хардове, SoulSeek, всякакви такива неща, тегляне на музика, слушане на всичко ново, което излиза. В смисъл, спомням си, дори един приятел ми беше подарил някакви дискове с MP3, някакви неща, които на него му харесват. Аз оттам откривам някакви други работи. И в един момент просто
По това време Blogspot беше голямо нещо. Жена ми беше отишла да учи в Берлин магистратура и аз се оказах със страшно много време, в което няма какво да правя. И нали, освен, че там гърмиш през деня, след работа и някакви такива работи, имах и време да правя нещо със себе си и си направих Blogspot и започнах да пиша за музика и реклама по това време. В смисъл някакви реклами, дето ме кефят и музика, която ми харесва и там тогавашният редактор на списание едно просто явно без Трандов. Да, някакси ме беше намерил, не знам откъде, и ми предложи да напиша някакъв текст за едно. Аз тогава хич не харесвах едно. Но си казах, окей, ще го напиша, смисъл, що не. И някакси от един-два текста в един момент ме поканиха да отида да работя като музикален редактор, защото те си нямаха тогава. Хареса им какво пише и аз дори не съм си представил, че някога ще го правя професионално. В смисъл, имам някакъв бекграунд журналистически, т.е. завършил съм някаква специалност в Софийския, която е с медиен профил. И съм учил в журналистическия факултет, т.е. половината ми изследване е минало там. Ама не съм си представил, че ще работя като музикален журналист. Т.е. през блог попаднах в списание и в списанието вече започнах да се занимавам малко по-активно. А и по това време бях много млад и много гладен и жаден за информация. Т.е. аз не спирах да слушам, да чета и да си мисля какво бих могъл да направя аз. А тези години 2007-2008 в България не беше безкрайно богат сегмента на хора, пишещи за музика. Особено тази, която на мен ми е интересна, защото аз наистина имах тогава много ясен фокус в електронната музика. В смисъл, много обичах да ходя по партите и да треща. Тогава излизаше списание Ритъм. Не знам ли сте хващали? Разбира се, как смисъл, да. Имаше абсурдни неща там. Просто. Наскоро покрай този епизод си изрових един брой, дето имам вкъщи. Скандал е. В смисъл, казвам с най-добри чувства, между другото. Не искам си, просто е констатация. Констатация. В смисъл, аз не разбрах, някакви материали вътре не ги разбрах какво искаха да кажат. В смисъл, това имам предвид. Иначе всеки може да каже каквото иска. И какво? И ти почна в едно, стана изведнъж музикален редактор. В едно и започнах да пиша и започнах всъщност да се уча да правя това, което правя. Защото това са интересни години. Как 2008 година, как намираш контакт с някой, когато харесваш? Примерно някакъв артист, който ти харесва. В смисъл, много от хората, които сега сигурно гледат и слушат, не си спомнят MySpace. В смисъл, сигурен съм, че въобще не са живяли във времето, когато Том ти беше първия приятел. Да. Но всъщност тогава през MySpace беше един от лесните начини да се свържеш директно, особено с по-независими и малки артисти. Нали, с големите си имаш някакъв ясно начертан път, там има някаква пресагенция, с която ти се свързваш, те ти казват може ли, не може ли, пращат ти снимки, но с много от хората нещата се случваха през MySpace по това време. И беше доста забавно, защото ти никога не знаеш какво ще стане. Смисъл, аз преди всеки брой на едно съм писал на 40 човека с надеждата двама да ми отговорят, за да мога да си направя материалите, защото аз имах някакъв определен брой материали, които трябва да са свързани с музика. И така, и то в един момент обаче, като влезеш в филма, те започват сами да те откриват. И да, в смисъл, това са други истории, но горе-долу такъв беше пътя за това да се занимавам доста дълго време професионално с писане за музика. Което си беше изключително приятно. Може би най-хубавата работа в живота ми. Смисъл, ако трябва да съм честен. А горе-долу, тук вече в метафизичното ще премина. Почна да пишеш до голяма степен, защото просто те кефеше музиката, защото беше фен и защото искаше да разкажеш на повече хора за нея. Да, защото истината е, че едно си беше някаква платформа по това време, макар и за малък брой хора. Смисъл не беше най-четеното списание, изобщо стила на писане беше един такъв особен, включително аз сякаш си чета нещата, те са отвратителни, нали? Няма никакво значение, но идеята беше че имаше публик. Тоест, ако кажем, че блога ми са го чели 100-200 човека, в един момент отиваш в някакво списание, което има доста... Колко беше тиража? Над 1000 бройки беше. В смисъл със сигурност първите години може би доста повече от 1000. Да. Накрая може би беше 1000. Последните години беше около 1500, може би 2000 бройки, т.е. беше малък, но в един момент Но сайт и тогава работеше доста. Да. Да, и почваш да имаш публика, т.е. осъзнаваш малко, че това, което правиш, всъщност трябва да внимаваш какво правиш, защото нали, хората го четат. Имат отношение към това и си говорят с тебе после, що ги пишеш те глупости, примерно, или пък, че нещо им е харесало. Тоест, те ти връщат, много често ми случва да ми пишат някакви хора, които ми пишат какво мислят за нещата, които съм написал. И е имало всякакви крайности от някакви хора, които ми казват, че супер зле, до някакви хора, които ми благодарят, че са им отвори очите за нещо, което, примерно, никога не са подозирали, че съществува, или пък един
пич, който в смисъл приятел ми е, но се запознахме после, ми беше писал, че не е вярвал, че те трима артисти, някой друг освен него ги слуша. Такива някакви неща, които те са приятни. Яко е, да. И всъщност ти създаваш контекст, което е много важно и после вече можеш да опиташ да го надградиш, т.е. да говориш за някакъв стил музика, за правене на някакви конкретни неща, т.е. да организираш партията, което малко по-късно стана, но така едно беше много повече от писане, от журналистика, то си беше платформа, която ти даваше възможност тая музика, която разказваш за нея, да я докараш по някакъв начин, т.е. хората да я чуят. И не само едно, но приятели, които по това време организираха партията, защото аз бях индиректно и директно обвързани с някакви промоутерски дейности по това време и в годините, в които се занимавах. Тоест, намирах го с доста смислено. Да. Имаше го това. Със сигурност, аз искам после да се върнем и на темата за едно. Сега и Светлио да каже как започна. Аз винаги съм имал много силен инстинкт да документирам някакви неща около себе си. Помня ужасно много от детството си, защото примерно имам дневник от 1000 страници в 4-ти клас. Така че... травматично също. Не ли терапевтично всъщност? Ти си... Минаваш през училищен двор и си казваш, тук загубихме от горната махала през 98 на футбол. Да, ужас. И всъщност това абсолютно се пренесе с първите касетки. Аз започнах да пиша за музика, когато бях на 13-14. Абсолютно такива самоделни сайтове. Това беше абсолютната зора на някакъв веб дизайн. Някакви WordPress, Blogspot неща. Личния блог запознаваш с други хора, примерно в Last.fm. Става някакви мини-медиа от 2-3 човека. Вече когато започнах да живея в София и малко стана не толкова one-man show, а по някакъв начин доста по-социално, тогава направихме Indie проекта, който е все още активен 15 години по-късно. Не сме спирали нито за година до голяма степен. И да кажем, от това нещо се разви сайт, който наподобяваше някаква медия за някакво време. И всъщност, когато започнах да пиша професионално, което се случи, може би около 2010-2011 година за дневник, аз реално пишех предимно за музика от 5 години. Така че, да, просто според мен беше някакъв много силно желание за контакт с отсрещния свят. Търсене на цивилизация, търсене на извънземни и когато някой ти отговори на имейла, когато си писал на 4 човека и че отговорят 2, и това, че някой е отделил време, това, че ти си принал тинейджър на 16 във Варна и че е отговорила група, която е издавана от нормален лейбъл и я виждаш по MTV в твоя дом и те, че отговарят на имейла, хванали сме сигнала от Марс. И до голяма степен този инстинкт може би е малко по-малък в днешно време, но според мен все още това е част от цялото. Ти искаш да свържеш местното обитание, което в един момент изглежда интегрирано към целия свят, в други малко по-политически моменти изглежда много отделено от другия свят. Това пак е една паежина от някакви културни връзки, които се опитваш да изградиш. И наистина по някакъв начин много приятно и магическо, когато успееш да изградиш или когато виждаш, че точка А работи за точка Б. Някой е прочел нещо за някой концерт, той отива на този концерт. Този човек се запознава с някой, те отиват всички заедно на трети концерт. И така. А пък от гледна точка на артистите, ако пък и някой после ти лайкне нещо в социалните мрежи от артисти, без да си се свързал преди това с него, също беше доста яко. В зората, в началото. Това се случва малко с Инстаграм сега, между другото. Сега нещо, което според мен се промени е, че артистите станаха пък доста контактни. Преди да ти лайкне някакъв артист нещо е такова, what? Дори да е някакъв среден, да не е някакъв супер известен, да е среден, ти си казал, вие сте намерили по някакъв начин и се кефите, ако сте си го превели от български език. Сега е малко... Пак е супер, но всички са там, всички са много активни, даже най-оборотните артисти, дали плащат на някой да е активен в социалните мрежи, дали те са просто разбрали, че трябва да са активни в социалните мрежи, трябва да си обръщат внимание на феновете и така нататък. Малко се девалвира се това, но пак е супер. Винаги е супер, ако артиста е як. В смисъл, ако наистина го цениш, ако е някой, който те кефи много, изведнъж той си енгейджва. Това с комуникацията е особено изкуство. По някакъв начин. Хем да не е твърде много
хем да пазиш някаква мистерия, Да. тъй като примерно едно от нещата, които малко изчезнаха в целия сторителинг, особено в музиката, е някакво усещане за мистерия. В повечето случаи сега малко или много знаеш всичко за всеки. Не ти остава какво да разкажеш в един материал. Абе, Те всичко си казват сами. Аз забелязвам... Те си показват гащите, нали, онлайн, така че говоря за някакви от тях, от артистите им предвид. Но да, абсолютно е прав, Светло, защото преди наистина го имаш. Аз забравих за Last.fm, но там имаше много сериозно. Аз също го ползвам. Вау. Да, ние сме последните хора в Last.fm, да го ползваме. Държа да имам Last.fm на каквото устройство имам. Това е абсолютно невероятен архив от 2004 година. Там също съм успял да се свържа с някакви лейбъли, съответно артисти. Да, наистина, какви времена. Те те таргетират, защото виждат, че ти си слушал този албум 1000 пъти на месеца и всички са... Кой по дяволите е този човек? Точно така. В смисъл, защото на тях им излизаше метрика и нали, съответно те могат да вият. Беше наистина интересни времена. Примерно, интересна история, защото като каза как въобще сме свързвали въобще с Голдман, нали, Стефан Голдман, как направихме първия контакт, защото аз пиша знам много добре за него, в смисъл слушам му нещата и в един момент получавам писмо в едно. Аз получавах доста промота, мисля, които по това време идваха предимно на дискове, някои пращаха и плочи. И тогава мисля, че Tailored Communications, мисля, че му бяха на макро... Те се занимаваха с PR агенция и там някакви... Промоушен. Точно. Връзка с журналисти. И всъщност някакъв агент ми беше изпратил от Tailored Communications, смисъл някакво писмо, където ми беше казал, че Стефан много би се радвал да се чуем и ето последния му албум. И казвам, супер, нали? Дай ще се свържа с него и се оговаряме там да се чуем по скайп с него. И аз почвам да си, в смисъл, не знам този човек какво да очаквам. Не знам, че има някакъв български корен и почвам да говоря на английски. И той ми вика, бате на български да си говоря. Но самия факт, че... И аз имах същия разговор. И после го питах, добре, ти как... И той... Аз не знаех, примерно, че той си идва толкова често в България и той ми каза, аз като идвам в България, гледам кои са изданията, където може да се пише нещо за мен, защото аз нали си се кефя на България и видях, че пишеш там. Затова и казах, пратете на този агент, пък толкова му е интересно, и всъщност нашето приятелство започна така, защото нали, тогава не беше приятелство, тогава просто направихме един материал заедно, но после си станахме приятели, защото всъщност той много ми е помогнал изобщо и за след това, може би ще разкажем малко по-късно, като бях в Германия, като се занимавах с най-задълбоченото нещо, свързано с журналистическата ми работа. Нали. Всъщност той ми е дал доста контакти. Защото направо, кажи го това. Направо кажи, да. Смисъл, че там апогея на цялото нещо в едно беше, че в един момент, като финансовата криза унази там в 2008-2009, която удари Запада, тя се усети много силно в България някъде към 2009-2010, може би, когато вече печатните издания много трудно намираха рекламодатели. Тогава издателя на едно, Асен Асенов, нали, беше решил, че идеята му беше списанието да се самоиздържа от събития, които организира. Тоест ние пишехме по това време за дизайн, архитектура, музика, изкуство. Идеята беше да направим фестивали или поне някакви събития, които да генерират някакъв приход, с който изданието да стане абсолютно независимо, т.е. то да не разчита на реклами. И по някакъв начин успях да го убедя да направим и музикален фестивал. И беше... Веднага въпрос. При положение, че другите фестивали се казаха One Architecture Week, One Design Week и One Dance Week, защо не се казваше One Music Festival? Как го убеди да е? Бях против. И смисъл... Ама каза ли? Той каза ли? Разбира се. На всички беше ясно, че звучи абсурдно. В смисъл не беше окей. И просто трябваше по някакъв начин да разкажем за какъв вайб търсим тогава, нали, какво настроение искаме да създадем сред хората и направихме този Mellow Music Festival, който се случи в 2 издания. Аз работих по първото, смисъл общо взето правих всичко с Иван Чанков тогава. От измисленето на концепцията до канене на артисти, организационна дейност и абсолютно всичко, в смисъл се занимавахме 2-3 човека. Сега като си го представя, това е някаква непосилна дейност. Само знам, че като свърши фестивала спах 3 дни. Мисля, не можах да стана. Нали, как и то не, защото се бях напраскал много, защото просто не знаех на кой свят съм. Но след този фестивал просто кандидатствах за една програма в Берлин, която беше European Journalism Fellowship, се казва тя. Имаше по това време една българка, Ваня Евтимова, тя е журналист, дори беше водеща по някакви... В смисъл участваше в някакви телевизионни предавания. Тя беше първата българка, която беше участвала в тази програма. Имахме някаква връзка с нея. Аз се питах, аз ако кандидатствам тук с моите неща, има ли шанс да ме приемат? Тя каза,
Ще те вземат с две ръце, защото повечето хора кандидатстват с теми свързани с икономика, политика, право и някакви неща. Там концепцията беше да кандидатстваш с проект, който е свързан с твоята работа, т.е. с това, което ти пишеш. Наречем в моят случай музикална журналистика и града Берлин. И аз, нали, стоя и си казвам, какво е бъдещето на музикалната индустрия, нали? Защото вярвам, че там независимите малки сцени дават това, което после популярната музика взима. В един момент всички от поп-звезди гледат, нали, от underground някакви звуци, тенденции, семпли, всякакви неща, които правят после популярната музика. Тоест, ако искаш да стигнеш до там най-важното за нещата, защото да не изследваш някаква музикална сцена, която по това време, нали, в Берлин беше скандално силно. От края на 2000-те нещата бяха много... Всички бяха адски превъзбудени. В смисъл тогава се зароди цялата енергия. Тогава беше в силата си, просто хора от цял свят отиваха някакси. Да, в смисъл тогава вече се започваше да се усеща, че всеки, който се занимава с музика, искаше да отиде в Берлин, защото това беше мястото. И всъщност те взеха, че ме приеха на смисъл в тази програма и ми плащаха пари, за да го правя това изследване. Тоест... Колко време беше? Една година трябваше да правя интервюта с хора, които аз обожавам. Нали? В смисъл това беше цялостната концепция и те ти плащат за това нещо. Те ти плащат една година да бъдеш в Берлин? Да, и накрая трябваше да напиша някаква студия, която общо взето да представя, защото те политически фундации всъщност спонсорираха различните проекти в тази програма. Мен ме спонсорира тогава фундацията на Зелената партия в Германия, защото кой друг? В смисъл, едва ли Конрад Аденауер ще ми дадат пари да ходя в Беркхайн и да изследвам потайностите на свинщината. Така да една година се занимавах с това наистина да вляза в сцената и да се запозная с всички и да мога да разкажа какво от продуценти, собственици на лейбъли, собственици на клубове, организатори на фестивали, всички актьори в тая сцена, какво мислят за това, какво предстои. Защото бяха златни години. В смисъл, по това време се случваха много неща. Да речем, SoundCloud точно се появи като платформа. Аз бях писал за тях, даже бях един от там първите 1000, дето имаха някакъв акаунт, ми пратиха, нали, защото мерси, че писа за нас. Влез тук и аз влизам вътре и то са само артисти, които харесвам. Нали. Нямаше много хора и пишеш на някой, той ти изпраща промота на албума си. В смисъл беше доста щуро за времето си. Адски полезно и аз бях такъв, баси, какво се случва тук. Това е преди 13-14 години и ти казваш, че въпросът е бил да ги питаш какво ще се случи, кой позна всички. Така ли? Окей, гордо, това беше тезата. Едно време, като сме си говорили с тебе, защото си говорихме за това много скоро, след като ти се беше върнал и ти ми каза, че повечето неща все едно си казал, че не можеш да говориш за тях. Те са само за академичната работа, ти си поел отговорност да не ги разпространяваш. Обаче минаха вече 15 години, така че мога малко да кажеш. То идеята беше, че не можех да публикувам интервютата. То е защото интервютата бяха супер откровени и там се споменаваха, нали, често пъти имена на хора, които са част от тази сцена. В смисъл, даваха се примери с тях, т.е. имаше някакви много директни препратки за това кой какво е направил, което е окей или не е окей. И в смисъл имаше този политически момент, че ако тръгна да го публикувам, това нещо може да се случат разни случки, т.е. да създам интрига без да е нужно. В този смисъл не можех да говоря за това. Иначе за това какъв е бил инсайта на хората, с които съм говорил, можех да говоря през цялото време. Добре, спомени нещо сега. Спомени примерно това, което са познали. Ние все пак си говорим за музикална журналистика. Аз тогава правих интервю с Тод Бърнс, нали, който вече го споменах с неговия нюзлетър, който беше главен редактор на Resident Advisor. Resident Advisor по това време беше медията, нали, за нашата музика. Не знам в момента какво е, не я следя толкова много, честно казано. Предполагам хората знаят историята. Това е австралийски сайт, който в началото общо взето се занимава предимно с някакъв тех хаус и подобни неща. В един момент от някакъв форум се превръща в нещо много по-голямо. В един момент стана хъба за всичко по-най в света на... Дори, в смисъл, там имаше горе-долу се опитваха да имат някаква класа в отразяването на нещата. Според мен имат. Да, и тогава си говорих с Тод Бърнс и, нали, един от въпросите, който му зададах е, в смисъл, ти си, нали, на позиция, за която хора, които пишат, мечтаят. Светло? Да, и аз бих пил. Да. И той тогава ми каза, аз ако трябва да съм честен, аз в момента мисля каква е стратегията ми за измъкване от това нещо. Аз се взимам, не мога, в смисъл. И аз бях такъв, защо искаш да излизаш от това нещо? И той тогава ми каза, защото просто, ако погледнеш чисто перспективно, какво може да изкарваш с това нещо, в смисъл, колко е лабилна цялата структура за това, за което разказваме. В смисъл,
в някаква приказка си, ама тази приказка си има своя край. И те тогава много хора виждаха, че идва този край на тези златни години. И истината е, че трудно е да изкарваш достатъчно от журналистическа дейност, ако работиш само това. В този контекст казвам, че той търсеше вариант за излизане, защото примерно той може да си е мислил вече за семейство и някакви такива неща. Защото всички обичаме да ходим на партита, обаче идва някакъв момент, в който трябва да правим и някакви други неща. И аз бях такъв в тотален шок и си казвам, баси майката, как е възможно? Аз, нали, в тогавашния ми свят, в тогавашната ми представа за нещата, това е най-якото нещо, което можеш да правиш. Нали? Как въобще може нещо друго да те вълнува. Но безплатните пасове не плащат пелени и памперси. Точно така. Нали, и оттам въобще хората, които говореха, продуценти, собственици на лейбъли, смисъл, аз тогава говорех с хора от канадската диаспора, която беше много силна. Там Матю и Нейтан Джонсън, Dead Beat, всякакви такива канадци, те бяха много голяма група. И смисъл, още те тогава, защото бяха огромна група, ми казваха, че нали, това, което се случва в Берлин в момента ще доведе до крайност, която ще отврати всички. Това естествено се случи. Организаторите на Трансмедиале ми разказваха, че в един момент това, че те са един от фестивала по това време в Берлин, който може би привлича най-голяма аудитория, това естествено ще се промени, защото просто големите лейбъли и агенциите вече тогава работеха за това, че те ти правят едни пакетни услуги и пакетни сделки и ти като погледнеш в един момент фестивалите в следващите 4-5 години, те всички станаха еднакви. Тоест гледаш фестивалите за електронна музика и ти виждаш, че те са пласирали един цял такъв сегмент от артисти. В смисъл ти казваш, тикваш някакви боксове, искаш да има жени, да има групи, да има LGBTQ хора, да има каквото и да. И те ти казват, ето ние имаме всичко, няма проблем. И те ти запълват програмата за фестивал. И това е някакво обезличаване на всичкото. Тоест, малко като илюзията с демократизацията на интернета. Нали? Когато всички си казахме, интернет е тук, т.е. всичко е цветя и рози от тук нататък. Ами не беше точно така. Тоест, хората, които интервюрах, бяха абсолютно с пълното съзнание, че това нещо, което се случва в този момент и изглежда толкова прекрасно, ще има своя край и той няма да бъде много лицеприятен и това се случи няколко години по-късно. Тоест, стигна се до някакъв момент, където и сцената в Берлин достигна своя лимит и започна да става доста токсично място, каквото мисля, че в момента е. В смисъл, ако питаш някой от хората, които са активна част от тази сцена, няма да се изкажеш много ласкаво за това, което се случва в момента. Изобщо в смисъл, живеем в едно такова време, където не се говори толкова много за музика. Аз говоря и като музикален журналист, не се говори толкова много за музика, ами се говори за кой кого представлява. В смисъл, има повече интрига, отколкото съдържание, което е някакво такова съзидателната дейност, да ви обръщаме внимание. Може би, защото аз съм се отдръпнал малко отстрани, ми изглежда все по-неинтересно на мен в момента, особено. В смисъл, много ми е трудно да слушам новата музика. Обичам да слушам 1 или 2 години по-късно, за да мога да разбера какво по дяволите се е случвало. И що това толкова много хора са го слушали, а то е толкова безумно. Нали? Минахме през някакви тенденции, то беше транс, сега вече сме почти на... В момента е даже транс. Да, и то дори вече сме на малко габа BPM. Нали? В смисъл, нещата ескалират. Кога ще се щупи това? Не знам. Нека не говориме като не искам да всичко е вълни. Това, че ние не така. разбираме нещо, Точно аз също не го разбирам. Но това, че ние не го разбираме, не означава, че не е някаква легит музика за някакво поколение, което много се кефи и намира нещо. Отплеснах се малко, но идеята беше, че всичките хора тогава нямаше някой, който беше сложил розовите очила и си каже, бати, супер, всичко няма как. Според мен е точно това е някакъв предвидим цикъл. Излиза от андерграунда, става по мейнстрим, бизнес техното идва, комунитизира се и се случва това, което виждаме. След това какво се случва? Търсиш другото място, където можеш да видиш някаква така зелена енергия, някаква суровата енергия, която има оттам. По мое мнение, даже не искам да отивам на там, но няма как да го спомена, много ми е на сърце. Това място беше Киев, там суровата енергия имаше, много хора пътуваха вече до там. И, нещата се развалиха. В смисъл, схема беше партито, нали? Не, аз даже не говоря толкова за схема, говоря, за... Поне аз съм присъствал основно на 2 места няколко пъти. Едното е Closer клуба, а другото е Кирилівска, което всъщност той няма име, той е... Викат му K41, защото е Кирилівска, улица Кирилівска 41.
има един символ за лого, символ означава няма такова място, много е добро. И какво ми направи впечатление там? И между другото, в още един-два клуба, Отел и на още едно-две места, хората влизаха, оставаха си яктата, отиваха отпред и започнаха да танцуват. Нямаше някакво какво става тук, да се погледаме. Просто отиваха и те танцуваха и те имаха нужда да танцуват и беше точно място за ескепизъм за тях и беше страхотна енергия и е точно това, което предполагам, че е било наистина в Берлин преди много години, когато смисъл, може би да го приключа това дълго такова отплесване и влизане в берлинската схема. Имаше един момент, когато в Resident Advisor правиха една поредица Real Scenes, ако не знам дали се сещате, където разказваха за градове и сцени, как се развиват. И за Киев се разказва. Включително и за Киев се разказва. В смисъл, имаше много интересни неща. Ама общо взето, ако ги изгледаш сега от наша гледна точка, смисъл всичките части на тази поредица бяха доста тежки, защото много малко места имаше някаква такава светла надежда в бъдещето. Повечето отиваха към това, че всички драми с недвижимостите, как въобще се развиват градовете в съвременния свят. Ограничават се повече пространствата за случвания на сцени. Няма ли сцени, няма за какво да пишем. В смисъл, ние журналистите. Няма ли сцена, няма музика. Тоест музиката става изключително капсулирана, много малка. То естествено може и за това да се пише, но колкото по-жива е сцената, толкова по-смислена може да бъде и журналистическата работа спрямо нея. Колкото е по-капсулована, фрагментирана или такава депримирана сцената, толкова в такъв стил е и писането за тая сцена. В смисъл, те нещата са свързани. То не може едното без другото. То журналистите са просто част от една малка част от този пъзел, който всъщност е тази музикална сцена. Там са ангажирани адски много хора. Но никъде в момента не е безкрайно розово. Дори, в смисъл, ако Ибиза продължава да съществува, аз не съм много сигурен, че това е топ готиното място, където да, може да отидем да се позабавляваме. Чувал съм, че септември е поносимото време на това място. Да, и аз съм чувал. Края на сезона. Аз също бих отишъл, той в Миконос най-вероятно стават някакви забавни неща, обаче баси майката. Смисъл, ужасно е хора. Защото смисъл няма какво да разказвам повече, защото тук ще влезе в някакви безумни истории. Светло, аз искам да те попитам искам да те попитам за твоите за някакви твои материали, за които се сещаш, за твоите първи материали и последни. Но пък преди това ми се иска само да продължа темата, искам да чуя твоето мнение. Постоянно си говорим за сцени, тук ще си говорихме как берлинската сцена била най-силна назад годините, когато е излизало от конфликт, от падането на стената, имало е бедност, имало е някакво социално напрежение. След това отново ще дам пример с Белград, където пика на сцената е те имат югославските войни. Нали? Пост Милошевич или там около Милошевич. Абсолютно, да. Постоянно си има някакъв социален конфликт. Да не говорим България, нали? Това, което се сочи като върха на рейв сцената, края на 90-те години. Да. Поеме, Виденова зима, бедност, инфлация и така нататък. Тоест някакви примери за това как културата и все пак по нашата част и музикалната сцена се развива в пика си, когато всъщност има проблеми, когато има конфликт и трудности. Какво мислиш за това? Задължително ли е да има, задължително ли е културният подем е свързан с социален конфликт и с някакъв политически конфликт, или е възможно да имаме мир и благоденствие и прогрес в културната среда като цяло? Какво мислиш? То изглежда, че много очевидно е, че отговорът е, че да, когато има конфликт, съответно има и някаква реакция от обществото, но ми се иска да мисля, че не е точно така. Че това е по-скоро малко или много рамка, която сме задали именно в разказването на времето ретроактивно. Тъй като, имаме някаква голяма култура, да кажем, в страните от бивша Югославия, покрай войните. Но това е някаква втора, трета вълна от това, че, примерно да кажем, югославски социализъм не е имал цензурата над съдържанието, каквато е имал в България или в Румъния, примерно. Да не говорим пък за Албания. Много рано се отцепва от сталинизма. Да, има страхотни, между другото, проучване и статии на английски относно точно, как да кажем,
реално по-скоро са казвали, ако цензурираме твърде много неща, хората ще се бунтуват. И затова, да кажем, имаш пънк в Македония малко след като имал Sex Pistols. Имаш New Wave в Югославия 80-те години. Тоест, това не е, как да го кажа, не е някакво домино, което е побутнато веднъж и изведнъж хората искат примерно да отидат на рейв, защото това, което виждат в реалния живот през по-голямата част от времето е някаква разруха. Според мен има много може би тънки връзки във времето и ще дам между другото един пример. Преди 10 години имахме, с Ingeotech бяхме поканили един много интересен човек, който със своята си група Хъскърду се казват. Те са, да кажем, малко родоначалници на хардкор в САЩ 80-те години. Който по едно време сякаш се преформулира в грънджа. Има много от това, което те правят през 82-а, виждаш изключително много нирвана в тях. 10 години по-късно. Тези групи, цялото поколение на групи тип, тези хора, Sonic Youth и така нататък, те са били популярни в Югославия, когато се случвали. И сега този човек, когато и дойде тук, е много отвъд славата си, той прави много различна музика. Той е много Боб Дилан, той няма нищо общо с хардкор миналото си, което го правеше много труден за маркетиране. Елате на хардкор иноватора, който сега е просто Боб Дилан. И да кажем, навсякъде, нали, той вече той почина този човек, но той тогава преди 10 години си беше типично клубен изпълнител, но в бивша Югославия свири пред 500 човека, защото те го познават от това време. В София той е напълно нов човек и ще свирят пред 50 човека. Да. Тоест, виждаш как някакви връзки от 80-те години рефлектират дори 30-40 години по-късно. И това сме го имали много пъти като някакъв контраст между, как да го кажа, посещението на определени групи между съседните страни. Примерно Румъния имаше много силна по-инди рок вълна, преди всичко да стане техно в Румъния. Румънците имам чувство, че на 5 години сменят хайпа и цялата страна е в това. Така че според мен, искам ми се да мисля, че не е така. Да, със сигурност да кажем някакъв рок-н-рол през 60-те години. Да, той да кажем има някакви големи връзки с блус музиката, примерно. Така че да. Където пък в блус музиката е на конфликт вътрешен, на душевен конфликт. Зарязан си и така нататък. Винаги всички идват от конфликт. Много е тъжно. Но аз ми се иска да смятам като тебе. В смисъл, че ми се иска и аз да смятам, че това не е точно така. Просто ние го гледаме. Ние все пак трябва да си направим някакъв, как да го кажа. Да, глава на... Все пак мислим за десетилетията според събития, нумерологично. Според каквото е нашата, как да го кажа, това, което е изпълнило нашата публична памет. Дали, начина по който 90-те години свършиха с 11 септември, примерно. Някакви такива работи. Трябва ти маркери. Точно маркери на време. И според мен много неща са вдъхновени, ако щеш, от скуката. Има една книга, тя вече е доста известна, мисля, че може би ще излъжно примерно Apple или нещо. Някои от стримингите вече има документален филм по нея. Казва се Meet Me in the Bedroom. И всъщност тя е за въобще тази вълна около нью-йоркските рок-н-рол групи тип The Strokes и Interpol. И 10-те години. Нулевите години. Точно, нулевите. Това, между другото, е много интересен конфликт на български. Как по дяволите казваме на 2000-те? На английски The Notes, мисля, The Notes, да. Или, да. The Notes, мисля, че е като Манчестър и Матчестър. Да. И е много интересно, тъй като той е като Oral History. В смисъл, те са от LCD Sound System през Interpol, т.е. са цитати на хора, които са... Да. И е много интересно това чувство на пълна културна изолация, които са имали хората в Нью-Йорк през 90-те години. Масово групите са казани, ние сме от някакъв тъп град като Нью-Йорк, съответно не може да пробием, тъй като всичко е в LA, или хората в Портланд или в Сиатъл, нали, да кажем, те идват, тези групи се формират 95-та, 6-та, въобще като някаква инкарнация малко след грънджа. Всичко е било Сиатъл, примерно. И сега на кой по дяволите се интересува какво правим в Нью-Йорк. И виждаш как някаква звезда говори за Нью-Йорк, все едно от Кърджали. Да. И така... Пън интент. Да.
Наистина това беше изключително много интересно да го прочетеш, като дали човек, че го четеш в страна, която че тези хора може да не са чували въобще някога. И това беше много интересно, тези моменти на реално по някакъв начин скука или смяташ, че не можеш да изкласиш над нещо. Okay. Да. Добре, а тебе да те върна към нещо, което ти е любимия пример на някаква задълбочена журналистика, музикална, която си правил, ако можеш да се сетиш? Получих доста приятно удоволствие защото винаги има някакво удоволствие, когато представиш някакъв ъгъл, който просто не виждаш да е представен на български език. Винаги има някакви еврика моменти. И аз много вярвам, че добрите идеи идват, когато правиш нещо съвсем друго, примерно ходиш по улицата. Да кажем, началото на лятото имах един по-дълъг текст за начина, по който много често българските звезди или българските като цяло мейнстрим изпълнители през последните 5-6 години имат все по-консервативни позиции. Чисто политически. Ако да речем... Милена. Примерно, да. И много други хора, ако щеш, как има много често религиозен фактор около някои изпълнители. Което може да е кризисен пиар, може да е незнание. Да, дали си го проследил? Дали понякога не е някакъв като нагаждане на силните на деня и търсене на някаква облага, казваш с нами Бог. Да. И дали го кажеш, защото са ти платили, защото се надяваш да ти бъде, да попаднеш сред хора, които... Според мен има нещо, съвсем човешко, че всеки може да бъде... Ако, мисълта на Анди Уорхол е била че всеки ще бъде известен за 15 минути, според мен не знам, новия вариант е, че всеки ще разпространи някакъв фейк нюз за 15 минути някога. Хората са жертва, както всички други. Всеки цъка всеки дум скролва по горе-долу едно и също място и Милена е прочела някакви странни неща, като много други хора. Той е много, много интересен според мен български рефлекс, че той е рядко истински агресивен. Той в повечето случаи е плод на уплах. Милена се страхува от едно, устата се страхува от трето. Дали се страхува или нещо друго? Да, или интересно е това. Така че това беше, да кажем, някакъв текст, който обедини и малко ме изненада, че той се чете изключително много. Изглежда е било нещо на ума на много хора, които са си мислили в тези моменти. Това по някакъв начин ги е... Да. Иначе има две неща, които скоро ще излязат, които също бяха много приятни. Дейвид Фрик, който е бил 45 години редактор в Rolling Stone, реално първо поколение музикален журналист от самото начало на 60-те години. Запалва се, когато вижда Pink Floyd в примерно клуб за 300 човека. И той все още е напълно активен човек на може би около 70 години, който ще гостува в София за Soul Alive конференцията. И покрай това имахме един Zoom call и е наистина много приятно да си разговаряш с човек на 70, който е напълно актуален, с голямо уважение и страст към традицията, в която е израснал, но много съвременен той, да кажем, когато го питах какви неща му заострят вниманието. Сега той примерно започна да говори за кой бенд свири на Aegis, коя улица в Ню Йорк. Някакви такива неща. С Bulgarian Car Trader Даниел Стоянов си говорихме наскоро. Аз наскоро го открих за първи път. Да. И той звучеше много интересно. Ще има ли някакво свирене в София? Ако не се лъжи, 11 ноември в микстейп. Велико. Мисля, той беше всъщност на София Лайф фестивал наскоро. Спасо ти чул ли? Да. Между другото, като си говорихме за пренасищането в Берлин, между другото, подобно на Стефан Годман, той също говори нелогично добър български, спрямо биографията си и това беше, което е интересно, все пак е човек, който 4 годишен живее там. И малко го питах защо всъщност му е нужен този български елемент, тъй като той вкарва много неща от България, особено в клиповете. И той примерно каза, че до голяма степен е нещо, което има желание, включително от менеджерите около него, да бъде на предна линия. Защото той каза, USP. Аз съм просто един човек от Берлин, иначе. Малко е такова смисъл, трябва да се... Вече някаква форма да се идентифицираш. Нещо по-различно. Нещо да, в смисъл, то ние супер си говорим тези неща и аз се замислям през цялото време.
Ама наистина, нали, ако се занимаваш професионално с музикална журналистика, т.е. защото нали, това ни е темата все пак. Защото ние си разказваме много готини истории, което показва, че доста сме чели, гледали сме някакви работи, обаче къде в момента, кой къде чете? Т.е. българския контекст. Exactly. Има ли някакви медии, нали? Ясно, ти продължаваш да пишеш за Капитал и за Дневник, нали? Смисъл или... Да, списание Виж. Списание Виж. Да, смисъл, че но са много малко изданията. Тоест, ако едно беше нишово, сега е ултра по-нишово. Тоест, толкова се... смисъл, супер много се фрагментирала цялата работа. Не знам хората откъде вече взимат информация. Аз питам малко като лаик в момента, защото аз леко наистина съм излязал от това цялото нещо. Как хората се информират за случващото се в момента? Как си споделят информация за нещата, които слушат отвъд, нали, когато ходят на партите или прино се виеш някакви барове и си казват, аз знаеш какво слушах. В смисъл, къде си я шерват тая музика в момента? В смисъл, къде става това нещо? Следиш хора да им гледаш плейлистите в Spotify? Примерно, това от нещата. Това е силен фактор. Това е доста силно, нали? Защото знам, че много хора го правят, но разказването за някакви истории за музика, т.е. актуална музика, почти отсъства от нашия контекст. В смисъл, няма го, не мога да намериш много. В смисъл, споделят се, но ти правиш неща, но ги правиш също като допълнително усилие отвъд... Точно така. В смисъл, че не можеш да си позволиш да работиш само това, за съжаление. Въпреки, че най-вероятно би ти се искал. И на мене би ми се искал да можех да продължавам да работя тези неща. Аз му казвам и в подкаст. Да, в смисъл, просто няма как в този смисъл, обаче то е малко като да си диджей, ама междувременно да си IT, нали? Тоест, не може... Даже това пак по-става. Евентуално, обаче пак не става. Смисъл... И може би до време, като си на 21, като си на 30 кусур, динамиката е по-различна. Тоест поколенията се сменят се приоритетите и се сменя... Къде е поколението, което ти си писал, значи 2007-2006, когато започва, ти си бил на 25? Ти си бил на 25. Да. Къде са сега 25 годишните, които пишат за музика, които им е интересно? Това е моя въпрос. Да, всъщност, ето, нали, тук стигаме вече, стигнахме си нормално до големия въпрос на епизода. Защо не се получава музикална журналистика в България и още по-конкретно нали, в нашата система електронната музика? Къде са хората, които им е интересно да пишат? Къде са хората, които им е интересно да четат? Защото съдържанието го имаш. Имаш артистите, имаш продуценти, имаш повече продуценти, отколкото е имало преди. Имаш по-качествени продуценти, отколкото е имало преди 20 години, чисто по технически причини. Не, че талант е имало и тогава, но по различни технически причини в момента професионализацията в България е по-висока, отколкото е била преди 20 години. Диджеите ги имаш, имаш клубове, имаш промоутъри, дори и население като бройка имаш. Имаш по-голямо население от други места, където сцените са по-развити. И въпреки това ние нямаме музикалната журналистика. Отново откъсначените случаи. Светло, ти пишеш в някои издания, аз пиша в фонотеката и тук там и в някое друго издание. И са някакви такива спорадични случаи. Защо така не се получава? Какво става? Какво е вашето мнение? Според мен има, как да го кажа, макро и микрокартина. Макрото е, че музиката е просто фон вече. Тя е част от тази ужасяваща дума съдържание. Тя просто е вече част от фона. Тя не идва сама. Тя е в някакъв контекст. Тя може да е саундтрак към сериал. Тя може да бъде препоръка от приятел, но тя рядко вече съществува самостойно като някакъв поп-културен феномен. Какъвто е било, да кажем, 50-те до нашето любимо десетилетие. Нулите, да. То е факт любимото ми десетилетие, между другото. Малко скоп. Защото повече хора с 80-те, 90-те, аз абсолютно, ако мога съм в Нью-Йорк нулевите години, да ходя на LCD Sound System. Да. Благодаря за Мело, между другото. 2008-2009 бях на 18 години. Факт е, между другото, винаги когато мога го споменавам, ти доведе артисти, които 5, 6, 7, 8 години след това те бяха гръмнаха и не биха дошли в България.
И това беше целта. супер. Всъщност, защото той е малко като този Moneyball филма с Брад Пит, нали, де искаш да направиш добър бейсболен отбор, ама нямаш парите и съответно трябва да намериш някакви... не са видяли нещо в това, ама той може да играе много добре като батър, нали. Примерно нещо такова и ти виждаш някаква група и си кажеш, може би ще стане нещо, ама нали, малко рискуваш тогава, ама да речем някакви неща като Бранд Брауер Фрик, те дойдоха тук за 1000 евро, бе, баси. В смисъл, само 3 години по-късно, примерно, за под 10 не можеш да ги букнеш. Тоест имаше някакви такива неща. Имаше си и големи, нали? Имаше и Гонзалес, но в смисъл това, дето го разказах тогава, че едно беше платформа и аз до края на живота си ще бъда благодарен, че можех да работя там. Тоест ти пишеш за нещо, разказваш истории за тази музика и после успяваш да я докараш тук и хората да я видят. Тоест, едно е да четеш за музика, защото това генерално четенето за музика и писането за музика е малко нърдска история. Като смисъл... Не, някой беше казал, писането за музика е като танцуване за архитектура. Да, смисъл, че нали, може да има някакви такива истории, като дето Светло разказа някакви много дълбоки интервюта, където ти да проследиш дълбоките мисли на известен артист или не до там известен, обаче той някакси ти дава някакви много интересни гледни точки за света. Но самото такова писане за музика, то е доста скучно и безумно занимание, ако трябва да сме честни. То само по себе си, тази музикалната журналистика, тя в един момент започна безкрайно много да се премесва с промоутърството, т.е. те станаха абсолютно те са свързани нещата, защото ти през разказване на истории за музиканти ти трябва да ги закараш, за да могат да ги видят хората. Тоест, ти ако пишеш за музика, обикновено си и промоутър, защото трябва да ги викаш тези хора, за да могат хората да ги видят. Тогава затваряш цикъла. Иначе, ако просто четеш ревю за някаква група, което няма никога дори да го чуеш, защото едно време това е абсурдно. Ти пишеш ревю на страниците на списание. Когато в България нямаше музикален магазин, в смисъл имаше някакви хора, които продаваха винили, някакви ретро неща, но беше ултра пиратско до супер дълъг краен период. Нали. В момента хората си плащат subscription към някакви платформи за стриминг, което пак не е безкрайно честно към артистите. В смисъл, аз имах някакъв момент там на осъзнаване, в който тотално спрях да тегля пиратски. В смисъл, дори по това време правих някакви подкасти, които бяха свързани с музика. Тоест, аз мога да си даунлоудна някакви неща да ги чуя, но ако реша да ги включа в подкаста ми, си ги купувам. Защото някакси смятам, че така е честно спрямо хората. Защото тези хора са същите, те също живеят от това, нали? Искат да изкарват някакви пари, за да могат да се занимават с това професионално. Тоест професионалното занимание с музика във всеки един от аспектите на професионалното занимаване с музика е почти невъзможно в наши дни. Аз мисля, че дори съдържателите на клубове в световен мащаб те работят по още 2-3 работи, за да могат да си държат клуба. Или мястото, където организират някакви партии. И то не е само така тук. В смисъл, че освен ако не си в схемата с наркотиците и всякакви други глупости, което винаги ще има и такива. Обаче, то някак си наистина в смисъл стана по-скоро като някакво място, като удушник за емоции, обаче не и като място, в което можеш да живееш чисто професионално. И то го мисля, че дори и за голяма част от артистите е такова в наши дни. В смисъл, не знам как издържат. Наистина не знам как издържат. Пък камо ли, нали, да говорим за писането, което е крайния. В смисъл, това е един от най-крайните продукти на цялата тази сцена. Но е безумно. Защото някакви неща, които ние приемаме за даденост днес, са по-скоро вредни, отколкото полезни. В смисъл, ние не се замисляме, нали? Аз поне на моменти въобще не се замислям. Тоест замислям, защото нямам премиум акаунт в Spotify, ползвам го да слушам само подкасти от време на време, но колко е вредно това нещо? В смисъл, ония ден излезе новина, че Bandcamp също изчезва. Да, стриминг услугите. Тоест Bandcamp също ще бъде купено. Това е новина за мен. Това преди 2-3... Я кажете. Аз не само видях в... Ще го купят май. Да, ще бъдат купени от някаква... Аз даже не прочетах новината, но видях, че много хора бяха саднали. Нали? Някакво американско сателитно радио. Да, то е всичко хубаво. Малко по малко някакви хубави неща, в които сме се клели и почва да изчезва. Просто защото е такъв света, смисъл ти всеки търси някакъв изход. Което не, в смисъл не искам да звучи много мрачно, поне от моята перспектива е такова. Но това е пак за някаква сфера, която аз следя. Не знам какво правят младите.
аз съм малко далече от техния свят в момента и не знам къде са те, не знам какво се случва. Трябва в подкаста да покажа някакви млади, някакви Да, пъти, човек, покажа. някакви 21-2 годишни, някакви хора, които правят неща. В смисъл, тези хора от Offbeat радио, те са млади хора. В смисъл, те правят нещо. Тоест, това е една платформа, т.е. те правят... това съм го правил. Да, тоест... Не, по друг... Да, но още... Но пишат ли някакви млади агенти? В смисъл, има ли нещо, според мен е някакво една идея по-трудно е. Това е моята теза. Кой ще пише? Трябва да седнеш, да се концентрираш. И някакво... Тук трябва обаче да отидем и в малко по-други теми, че акта на писане вече се случва много по-малко на хората. На качество не говорим просто за чат. Той акта на четене. Акта на четене, акта на писане, поради което смятам, и това го виждам до някъде, по принцип има някакви опити за млади хора, които се опитват да говорят за музика, които са предимно в подкаст форма. Окей, България. Окей, можеш ли да дадеш някакви примери? Има едни млади хора, които се казваха Фак подкаст. Окей. И са просто хора, които си говорят по абсолютно малко все едно са на пейката за музика, но съм впечатлен. Просто не съм сигурен дали съществува още, може би преди година-две си бях пуснал няколко епизода, но просто е яко да видиш, че някакви 20 годишни хора слушат Slow Dive. Ти си го слушал? Не, в смисъл супер е, че някакви хора го правят това нещо. Да, и викаш, има 20 годишни хора, които слушат това и си малко, вижте. Което всъщност не е ужасно изненадващо, тъй като според мен общата музикална история спира отново до нашето любимо десетилетие. След това става абсолютен хаос. Всеки човек може сякаш да разпознае 70-те, 80-те, 90-те и след това има един абсолютно непрестанен винтидж. Освен може би в много експериментални жанрове. Поради което всъщност според мен е много лесно, ако си любопитен, да хванеш какво е било миналото, да си направиш тази ментална карта. Така че всъщност имам чувството, че попал съм на някакви хора, които са действително много млади, които едно знаят всичко. Според мен те се разделят на хора, които знаят всичко и хора, които не знаят нищо. Вече всичко е до любопитство и няма се едно среден вариант. Като споменахме Bandcamp, те имаха страхотен, всъщност те бяха се развили като медиа с Bandcamp Daily. В ателието веднъж пусках просто 1 час иранска електронна музика заради тяхна статия. За какво се случва за персийските ембиент работи и така нататък. Интересно, наистина последните години основно оттам си набавях някаква нова музика. Смисъл нещо, което наистина да ме изненада. Смисъл, което не мога да го видя на някакъв сайт, който се занимава с отразяване на музика, защото навсякъде ми стана супер генерично и еднакво. И наистина там имаше някакви неща, които тотално ти чупат главата или са супер изненадващи. И просто имаше... В смисъл беше малко парадизо едно такова. Затова много хора бяха тъжни ония ден. Дори не съм се задълбочил, не исках да цъкам, не исках да си развалям настроението в петък, защото ми беше готино такова. Даже ходих да пия, нали, което ми случва рядко. И си викам, бати сега, няма да го чета това нещо, но ще вляза дълбоко и най-вероятно ще видим края. Ще затваря. Не, то просто ще бъде купено от някой, който едва ли ще има най-добрите помисли за независимата музика от тук нататък. Той SoundCloud беше... ембиент до тук. Да, в смисъл и SoundCloud беше една добра идея, но се превърна в една клоака, нали? И то никога не успя да реализира потенциала, който имаше, просто защото като всеки стартъп в един момент инвеститорите решиха друго и Sony Music се намеси и всякакви такива неща. Те според мен там като бизнес модел, като модел на функциониране, не успяха да се... Аз не ги виня, защото е сложно, но фактът е, че по-скоро не успяха. Не се получи. Не мисля, че някой ги купи в смисъл, не мисля, че някой ги прецака от големите, просто не успяха Те тръгнаха натам, просто избраха път, който е такъв, в смисъл... много хора бяха влезли там и дори си плащаха премиум акаунти, смисъл, говоря за продуценти, лейбъли и в един момент с всички регулации, които те вкараха, то стана абсолютно безпредметно плащането на това нещо и тогава огромна част от хората, които създаваха музикално съдържание или бяха лейбъли и се очакваше от тях, те през тази платформа да дистрибутират музиката си към крайни потребители, към слушатели или към професионалисти, т.е. да им пускат някакви промота. Това някакси супер много изчезна. И то не успя да се развие никога до такава степен. И сега в момента е никакво. В смисъл, качваш там просто, купуваш си пространство, за да качваш някакви миксове. Тоест, ако си NTS, имаш някакъв акаунт, в който бичиш част от архива си. И това е. Нищо повече. Тоест, то като платформа е малко... Не.
Тук за любопитните само ще кажа, че от 2015 имаме един материал с Пасов, в който го разпитвам за стриминг платформите още в началото, като стана ясно, че всъщност артистите нищо не получават. За любопитните слушатели могат да отидат на фонотеката, да потърсят за стриминга в сърч полето в фонотеката и да прочитат размислите на... Между другото бях забравил, че сме го правили. Да, всъщност беше доста интересно. Два големи материала, един от теб, един от Стефан Голдман. Да, беше доста бяха две дълбоки интервюта. Имаше много яки неща. Неща. Преди 8 години, ние какви сме чичаци. Абсолютно. Ние какви сме чичаци. Обръщаме го малко на такова става леко травмиращо, особено за младите хора. Сигурно. Не, глупости. Ето, все пак споменаваме, че те се кефят. Смисъл, нищо им няма на хората, нищо им няма на младите хора. Промяната е в общата ситуация. Ето, примерно, Светлио се опита да го насочи към някаква посока. Това, че музиката е станала по-фонова, това, че вече ни се отделя задълбочено внимание, за да, може би, хората, за да търсят повече в нея. Това със сигурност е някакъв фактор. И според мен има един чисто медиен фактор, че вече все по-малко оставяме на ръка това, че много медийни модели са към 2023 щупени. Съответно, когато те са щупени или когато се приоритизира някакво клик съдържание, това изкарва, примерно да напишеш за иранската ембиент сцена и въобще, или каквото и да било. Но според мен го има и това, че вече малко се губи ориентацията. Какво е, как да го кажа, автентично написан текст и малко се бърка журналистика и пиар в днешно време. И това ми се прави впечатление, ако щеш, покрай, да кажем, създаването на изкуствен шум около някакви имена. Примерно виждаш 5-6 ревюта, които са яки за нещо. Отиваш примерно в Лондон, Берлин, Амстердам, виждаш, че тези хора свирят, казваш си, аз съм тук сега на върха на хайпа, отивам и сте 100 човека. И си казваш, добре, защото всички световни медии са писали за нещо, което интересува 100 човека в Лондон. Малко е, да. Нещо друго за съдържание. Има някаква пирамида. Има между другото. Да. Нещо друго за, за смяната на цялата ситуация. Пак хората, според мен, им е любопитно. Пак на хората ще им е много любопитно за иранската електронна музика и ембиент музика от Пакистан и така нататък. Въпросът е, че трябва да им го подадеш вече в кратко съдържание. Ако направиш 10 сторита, 10 по-скоро YouTube шорта и рилове за иранската музика, според мен може да гръмнеш много. Ако изискаш от хората внимание, да си запазят вниманието върху един текст, който отнема 9 минути дори да се прочете, камо ли малко повече, си ги загубил. И между другото не трябва да се сърдиме според мен на никой. Това е положението и според мен затова има много такива създатели на съдържание, които им се получават нещата, които го поднасят просто по такъв bite size. И това няма нищо лошо. Ние в фонотеката, аз от много време съм си казал, че трябва да го правим, просто не сме стигнали там, нямаме мързини и така нататък. Но това е легитимен начин за поднасяне на съдържание. Просто трябва да вкарваш готиния смисъл там. И хората нямат внимание. Ставаш такова смисъл, нещо като какво беше, content creator. Или пък, това е форма на музикална журналистика в момента, вероятно. Тоест, измисляш интересна форма да правиш ревюта в YouTube. В смисъл, имаме доста примери за това, Окей, това е някаква форма на журналистика. Или пък някои хора решават да минат тотално в това да направят задълбочени анализи и да разказват за периоди или за сцени и правят книги или филми. Тоест, то вече е в двете крайности. Или са много кратки форми, или са много дълги задълбочени неща, които се превръщат или в 20-минутно видео, в което ти разкажеш нещо. Тоест, това са нещата, които аз в момента виждам и не намирам нищо лошо в това, даже напротив, супер интересно е. В смисъл, дори някакви мейнстрим медии правят подобни неща. В смисъл, BBC винаги са правили подобни поредици. Примерно това има едно, което вероятно много хора са огледали там, Krautrock, The Rebirth of Germany. Той е супер емблематичен филм, който дори говорихме се за някаква част от нещата. В смисъл за това, че някакви смутни времена създават интересни музикални явления. Тоест, то въобще що му викат Krautrock, защото
англичаните още страдат от Втората световна война и сблъсъка си с немците и първо, че то не е изобщо рок, ама защото на немците са им викали зелки и че просто е трябвало да го сложат някъде в музикалните магазини и го слагат и създават концепция за краудрок. То е някакъв див експериментал. Но който не го е гледал, според мен може да го направи, то го има според мен и в YouTube и в някакви други места. В смисъл, то е 30 минутно, ако не се лъжи, е адски интересно. Но да, това са някакви форми, нали, на такова, обаче малко разкажеш за миналото. За настоящето всичко в момента се случва, според мен, предимно през някакви събития. Тоест фестивалите до голяма степен са това място, където артистите се опитват да се позиционират. Тоест те вече не търсят толкова някакво медийно внимание, да бъдат на страниците на някакво списание. Първо, че няма чак толкова много списания. Или да попаднеш в някаква медия не е чак толкова яко. Сега, ако Ню Йоркър пишат за теб или примерно попаднеш в Guardian по някаква причина направят нещо интересно за теб, това ще ти докара доста хора ще прочитат за него. Но иначе всеки си е списание с Инстаграма си, с YouTube си и така. И всъщност това е една от голяма част от някакви артисти, Инстаграм сторитата им ги водят до някакви сцени на някакви фестивали, което дали е тъжно, дали е смешно, е въпрос на гледна точка. Но това са реалностите в момента. Тоест, толкова много се е променил начина, по който консумираме информация и по който въобще се създава информация, че да си говорим за някакъв задълбочен музикален журнализъм, особено в българския контекст, е малко трудно в момента. То въобще да си говорим за качествена журналистика в момента в България е много трудно. Нали, и за нещо, което ти спомена преди малко. Какво се случва с някакъв шеф на новините в някаква телевизия, защо става това с него? В смисъл, т.е. ние знаем, що става, ама даже не искаме да говорим, защото ще трябва да повръщаме. По-добре не. Топ заключение. Ужасно. Добре, искаме ли, понеже ние вече напредваме и както обичам да казвам, Ружин ще ме бие при голяма дължина, но чух се нещо да приключиме с някакво финално разсъждение за музикалната журналистика в България. Очевидно казахме си няколко неща. Казахме си, че няма някакъв определен проблем, просто е все едно zeitgeist е такъв, просто смяна на форматите, смяна на начин на консумиране. Но да, защо може би няма повече хора, които, или може би аз ги пропускам, защо повече хора не се интересуват това се интересуват. Точно това е проблема, ние не знаем. Ние не знаем. Дали, може би проблем е в нас. Може би проблем е в нас. И може би има някаква паралелна реалност, където в момента се пръскат от ревюиране на нови неща. Които са в формати, които просто не са класическите формати. Пишете ни, ако сте сред тези. Ако случайно някой случи, това ще е много интересно, защото аз наистина в моя фид не влизат такива неща. В смисъл... Не знам какво да кажа. Аз наистина по-скоро Светло може да кажа, защото той продължава да се занимава професионално, т.е. трябва да го поздравим за това, че има коража и въобще и че усилията, дето ги влага, намира смисъл да го прави. Аз лично за себе си знам, че ако сега продължавах да се занимавам с това нещо, най-вероятно щях да се занимавам по-скоро с някакви такива големи разкази за по-интересни за мен периоди. Тоест нямаше да се фокусирам толкова в настоящето и да търся хайпа, ами по-скоро щях да разказвам за партията, дето вече са се случили и що са били важни. Тоест малко закъсняваш, но разказваш за нещо, което е важно и всъщност се отворило някаква врата, за да може много хора да минат през нея. Просто ще станеш един историк на електронната музика и това е. Нали, както много хора го правих. Академичен. Те в западния свят, между другото, защото ние сега си говорим за българския контекст. Западния свят не е много по-различно. В смисъл в Германия голяма част от тези хора, които пишеха за музика и в смисъл са отразявали златните години на берлинската, да речем, сцена. В смисъл повечето от тези хора са автори на книги, които разказват за тези времена. Тоест тяхната фенско-журналистическа работа ги е довела до това да разкажат много истории, защото те са имали достъп, те са живяли тая среда. То обикновено това е да бъдеш добър журналист. Аз и за това дах примера в началото с тази статия в Guardian. Е смисъл да прекарваш време с хората, за които разказваш. Много е важно да си сред тях, защото тогава наистина можеш да разкажеш много интересни истории. Защото едно е да гледаш Instagram сторита, друго е с този човек да прекараш повече време и да разбереш
как живее по дяволите. И смисъл, защо тогава нещата, които прави, всъщност добиват много по-различен смисъл за тебе, като музикант, да речем. И това е предизвикателството. Не мисля, че много хора имат силите и времето да го правят. Не мисля, че и музикантите имат желанието да допускат толкова хора близо до себе си, просто защото имат други приоритети. Така че си е една трудна и неблагодарна работа, поне от моята перспектива. Нали? Ама Светло мога да каже с какво се сблъсква в момента. Светло. Не, аз имам огромна част от тези въпроси са неразрешени и за мене. Но предполагам, че да, ако има някакво качество, то по-скоро или опит за, как да го кажа, кохезивни проекти по някакъв начин, те ще дойдат от подкаст формата и от YouTube. Ако щеш в един глобален пример, сега човека може да е дразниш, но на Антони Фантано някои от ревютата са... Това е супер! Come on! Аз не го гледам много, защото... Да. Ма той е супер с това, че е толкова характерен, че мога да те подразни. Смисъл, да, но за мен е топ... Да. Не искам да казвам думата продукт, но топ формат. Там има албуми, които според мен са броя гледания, според мен е по-голям, отколкото сигурно са броя слушания на албума, което е много интересен дисбаланс. Просто той човека самия е бранд. Абсолютно. Той има своята... Има що и за хумор. Той самия е медиа. Да, както един добър журналист. Който си инфлуенсър, да. смисъл, защото това е инфлуенсъра. Той става медиа, той продава нещо. Той просто е журналист с инфлуенс. Да. И според мен го има един малко по, как да го кажа, друг момент от всичко, което очертахме, че никой в момента не иска да бъде критикуван. Всеки е изкласил по някакъв начин и ако ти си на, как да го кажа, действително си на повърхността на някакво ниво, ти не искаш вече да бъдеш критикуван по никакъв начин. Сега, примерно да кажем, не знам колко вие сте в Twitter, примерно, че може би си по-често. Мене Twitter ми е единствения фид, в който аз не пиша, но смисъл там достигам до информацията, която ми е важна. В смисъл ползвам го основно като newsfeed, в смисъл две категории, музика и футбол, защото от това се интересувам. Там няма заготвяне неща, така че това е музика и футбол. Но да. Там, примерно, ако да кажем, ако известен изпълнител има негативно ревю, ще има 1000 коментара. Как може вие да не харесвате това? Вие тъпили сте. Така че това според мен е, че никой всъщност... Отново поляризация. Да, абсолютна поляризация, която, как да го кажа, си личи просто като такова. Като преминеш през нещата. И това според мен е много интересно, че все пак музикалната журналистика, дори да не е точно критика, тя все пак е вид кураторстване. Ти все пак отсяваш нещо според твоя опит за момента. Всъщност преди 10 години съм писал за неща, които сега в момента не ми се струват добри по никакъв начин. Но спрямо твоя опит в дадения момент ти все пак упражняваш някаква селективна дейност. И да, в момента имам чувство, че просто всеки иска по някакъв начин добрите новини. Иска да чуе доброто за себе си или нещо такова. И дори нещо да е с малко... попаднах веднъж, спомням, че имаш един изпълнител, който беше много подразнен, че има сравнение в ревюто. Въобще го сравнява с някакво. Да. Чувствителен човек. Да. И така че, някакви... интересни елементи са, защото всъщност е едно... Никой не иска анализационно-критичния поглед. Иска се само пиара. Защото само той може да доведе до бутане на колелото напред. Да, и истината е, че и много от хората, които пишат по разни медии, те не могат да си позволят да бъдат критични. Просто защото в момента, ако си критичен към някакъв човек, той винаги може да се позиционира в конкретна група, която се бори за права и съответно да бъде обърнат разговора към това, че той не ме харесва, защото... Което това се случва много често, между другото, за съжаление. Тоест, то въобще критичното говорене страда от във времето, в което живеем, поради ред причини. И то ще мине някакъв период, в който нещата ще се наредят и ще може да отличим, кога просто си някакъв отвратителен фашизоид или хейтър, или просто имаш критично отношение към продукта, който някой артист създава, Защото това в момента мисля, че е тотално размито и някакси дори да разкритикуваш някакъв колектив, че са направили нещо и те ти казват, ама чакай малко.
ти просто не харесваш транссексуални, да речем. Нали, защото това се случват се такива неща, особено в берлинската сцена. По-скоро нали, на Запад. Там в момента нещата се ескалирали до така степен, че те не могат да се гледат някакви хора, до които доскоро са пускали по клубовете на свои приятели. Те вече не са приятели, защото някой е написал някакъв статус във Фейсбук, който е жегнал група от хора. В смисъл, за такава дребнавост говорим. Тоест, за каква музикална журналистика може да става дума, когато нещата са толкова, нали, чувствителни? То въобще, то времето, в което живеем е такова. Аз затова харесвам, примерно, Фин, който е партньор на Стефан. Той в Палома. Той в момента, нали, се занимава с това да се занимава с програмата на Палома, със собственик е на макро, лейбъла. Но идеята е, че той генерално е журналист, мисля, той пише страшно много за музика и това е човек с адски голям опит и музикална колекция, който може да разказва за конкретни епизоди, сцени, стилове. Примерно той прави някакви много яки поредици, които, да речем, сега има една поредица, която вече може би е до 17-та си серия, където прави подкасти само за немски хаус. Тоест хаус музика, записвана в Германия, като започна от 90-те. Мисля, че в момента е вече към 2000-те години. Okay. И това е много интересна поредица. В смисъл, това пак под някакъв... Подкаст на немски? Не, той не е подкаст, той е музикален подкаст. Той селектира някакви парчета, но можеш да видиш развитието на тази музика. Да. Скоро беше направила стартира една нова поредица, в която общо взето пуска основно ремикси, защото, нали, той ремикса също е много интересен такъв феномен, който някакви хора го критикуват и казват, за какво трябва да ремиксираш нещо, което е перфектно. Нали? Обаче има някои пъти, когато някакви ремикси са много интересни и иновативни в някакъв аспект. Той в момента се занимава и прави една такава поредица, където пуска само някакви едити и ремикси на някакви парчета, които ти го чуваш и си кажеш, това, знам. Обаче някой се направи някаква изгъзица, която в някакъв... Не винаги изгъзица, някой път нещо гениално. Някой път и супер дебилно. Но да, това е форма на работа, която аз се определям като журналистическа, нали, защото за хората, които са ценители, там няма думи, обаче има конкретни примери, които ти дават някаква история за време, за контекст, за музика. И ако имаш малко повече желание да помислиш, може да го разбереш. Тоест, не винаги журналистиката е свързана с писане на дълги прозаични текстове и интервюта. Може да бъде и просто даване на конкретни примери. Но пак е нещо такова. Тоест, да, има форми. Променили се със средствата, по които комуникираме, променил се начина, по който слушаме и приемаме критики. Нали? Обаче все още има хора, които успяват да правят много интересни неща. И може би е важно, нали, да кажем, че аз в Twitter, примерно, следя някакви журналисти. Има един Джо Мъкс, който е много известен в UK. Всичките тези по-възрастни журналисти са леко депримирани, нали, от факта какво се случва с това, защото те, примерно, трябва да разказват колко много други работи трябва да правят, за да могат да продължат да се занимават с журналистическа дейност. И това не е никак приятно, защото ти си отдаден на нещо, в смисъл влязъл си в някакъв много сериозен филм, нали? Това ти е живота и в един момент виждаш, че то всъщност не те води до никъде. И може да е малко тъжно. Един журналист, който следя в Twitter и който е бил главен редактор на Kerrang, което е издание за малко по-тежка музика от преди 20 на години, сега писа, че почва да работи като разносвач и така нататък. И вече няма накъде. Да, този Филип Шербън, нали, който е от Pitchfork, той също мисля, че скоро имаше някакво интервю, в което разказваше за това какъв е живота. Uber драйвер. Не мисля, че точно това, но по принцип, че не може да се занимава само с това нещо. Уви. Да. Така смисъл, че отказваме някакви хора от кариери в момента. Може би. Също не знам дали някой би мечтал в наши дни, защото аз едно време наистина, като започна да го правя, си викам... Ти не го мечтаеш, ти го правиш, защото имаш вътрешна нужда. Точно така. Basically. Да, в смисъл, едва ли ще мечтаеш. Аз познавам един човек, дето е мечтал да стане копирайтер, между другото. Познаваш такъв човек? Да, познавам такъв човек. Това според мен малко по-млад най-вероятно или... Той от ученик е знал, че такъв ще стане. В смисъл скандално. Или е гледал... Той си има и такива хора, гледаме някакви работи, но доста лудо. Само по себе си. Това е готино. Аз много уважавам, възхищавам се на хора, които мечтаят да станат някакви. В смисъл, искат да посветят цялото си време и усилия в определена посока. Много е гяко. Аз по-скоро не знам какво искам да стана. Exactly. Аз за това се възхищавам на тия хора. Да, абсолютно. Като се мисля, аз никога не съм имал, как да го кажа, активно желание.
Мисля, думата журналист все още ми е малко чужда. Да. Все едно искам да се обърна за кое точно говорите. Да. Такова, да. Нещо такова. Но, както казвам в интрото на епизода, дефиницията е проста и широка и не е нещо, кой знае колко... Да, не е нещо, кой знае колко сериозно, че да си кажеш, журналист, това е много сложно, аз не мога да се впиша в това. Момчета, дойде време за последния въпрос, в който вие ни препоръчвате по 3 артисти, банди и проекта, които нашите слушатели и зрители трябва да чуят. По азбучен ред, Спасов. Много ми е трудно. В смисъл, някакви нови неща не мога да препоръчам. Съвсем честно го казвам. Напоследък слушам супер много групата Talk Talk. Те са супер много. Защото и то просто ми е интересно, защото прочетах един много интересен текст за тях, че много са групите, нали, които са били някакви експериментални и с всеки следващ свой албум са ставали все по-мейнстрим, все по-такива конвертируеми, да се харесна на масите. При Talk Talk пътя е точно обратния смисъл. Те в началото почват да правят тресачки, хитове за всички и стигат до един албум, който Spirit of Eden, нали, който препоръчвам на всички да го чуят, защото там са ултра експериментални. Особено, в смисъл много яко, най-добре е да си го потърсите в YouTube. Те има няколко такива, където излиза целият албум, но на едно от всичките качвания има един пич, който може би първия коментар, той е най-четения коментар и някакъв човек, който е работил всъщност в студиото, където те записват и той разказва супер информация, такава инсайдърска за това какви гъзове са били, как се държали, нали, колко са били психопатични. Но всъщност слушам нещо много старо, дето примерно не съм го слушал, когато му е било времето, да речем. Адски много ме кефят в момента. И смисъл в последната година, честно казвам, това е една от най-слушаните групи от моя страна, което не мога да повярвам, че някой ден. Okay. В смисъл, ако ми го кажеш преди 10 години, сигурно ще да се гръмна. Okay. Но явно устарявам и издебилявам. Супер много наскоро ми попадна един, не знам SoundCloud как реши да ми даде някаква рекомендация за този Джрум или DJ Rum, както и да се произнася, с някакъв... Той мина към неокласика сякаш. Да, смисъл, той е изключително грамотен като музикант човек и ми излезе някакъв негов микс, който е правил за Мериан Хопс. Смисъл, това са някакви минали времена. Еба си майката. Смисъл, толкова добро и пак почнах да слушам някакви неща, които той издава, защото той, нали, имаше drum and bass неща, имаше доста той е пример как тръгва от един стил, underground и сега е някакъв висока класика, някаква е такова. Точно. И смисъл, забележително, имаше скоро Фабрик Лондон, бяха снимали едно много яко видео с него, където той, мисля, че в Tower of London прави някакъв като 30-минутен сет, в който пуска някакви неща. Мисля, той е много интересен. Той е немец, нали, който живее в UK и просто страшно много ми пълни душата, колко разнообразни и такива неща прави, които може да ги слушаш много след като са излязли и да продължават да носят смисъл и съдържание, нали. Малко става ретро и примерно аз много харесвам лицето Кърт Колев. Не знам, много хора сигурно знаят за него, обаче той е изключителен агент. В смисъл, като си говорим за младите, супер много ми е симпатичен и сега виждам, че подготвя нещо ново. Слушам му нещата и искрено му се кефя. В смисъл, наистина, което... Това е един от хората, дето е списъка... Както имаш. Така, ти виждаш да го кажа. Каква? Той има един трак, последния българин. Да. Така че. Да. Той е списъка, че трябва да пишеме за него, ама се не стигаме. Много ми е симпатично. Не, просто трябваше да си мислех да кажа нещо пък и което е по-такова актуално, защото това е един човек, който наистина, аз не го познавам, в смисъл нямам идея какъв е този човек. Той беше идвал един път при мен да си купува дюнери, нали? И му казах, че съм фен. Да, смисъл, той ми каза, че той ми е фен. Да, познава го просто на външен вид и му казвам, аз съм ти фен, той казвам, той и аз съм ти фен и викаме е супер. Но някакъв млад агент, наистина, мога само да го поздравя, ако случайно го слушаш това за нещата, които прави. Много ми е симпатично това цялото му творчество. И смисъл, той неговото наистина е малко по-задълбочено от това просто да прави музика. И някои хора ще кажат, че е несериозно, примерно, обаче всъщност има много мисъл в това, което той създава като съдържание. Сега видях, че се е фокусирал в нещо, което ще изследва. В смисъл ще прави някакви вариации на българска популярна музика от миналото.
И предполагам пак този хумористичен подход ще е там, обаче пак ще има доста добро качество на съдържанието, така че наистина той е доста як агент. Добре, супер. Светло? Абсолютно, да. От по-новите групи Бар Италия, които наскоро имаха нов албум, като цяло според мен 2022 и 2023 са изключително силни на имена, които се завръщат. Абсолютно обожавам новия албум на Everything But The Girl, които са, може би, първи от 21-22 години. Един малко изпълнител, който така имаше голям моментум, може би около 2007-2008 година, Патриков, който се завръща с първи, той направи първи албум от 12 години някъде, на Slow Dive новия албум също. Okay. Така че наистина според мен е много... По някакъв начин дори, ако да кажем в момента си слушател на такава музика, според мен е изключително интересно и примерно да си по-млад, да си на 17, 18, 19, тъй като буквално глави от историята се завръщат. Да. И ти наистина... И мога да се върнеш много назад. Много интересно. Абсолютно. Абсолютно. Да. И тогава я разбираш колко, заради този постоянен винтидж на последните 2 десетилетия, виждаш колко много неща произлизат от някъде. Толкова са супер... Нали, не точно имитирана група, но от този по-строкърския им период от последните 3 албуми изключително много неща има, които наподобяват тях. Да, в смисъл те имат някакви такива химни, буквално. В смисъл там има Life's What You Make It, нали, което си е било особено в гей клубовете в Щатите, е било някакъв супер тресачка. В смисъл, то нито е диско, нито е нищо, обаче те са го пускали това парче. Не можеш да си представиш, нали, колко са избухвали хората, защото те и текстовете са им много силни. Изобщо чисто музикантски подхода има някакъв супер абстрактен. Тоест, аз не съм вярвал за себе си, че някой ден ще се кефя толкова да слушам нещо такова, обаче то колкото повече го слушам, то е албум, нали, Spirit of Eden. Аз може би за последната една година съм го слушал сигурно над 60 пъти. И смисъл, така, мога да си го пусна по всяко време. Наистина е супер брутално нещо. В смисъл, басти майката. Добре, супер. Да, което много ретро, обаче много яко. Не, велико. Да. Ще ги сложиме, всичко това ще го сложим в записките. Може би трябва да го слушат към повече подкаст. Хора. Да. Добре, ами супер. Благодаря ви за епизода. Иво Спасов и Светло Тодоров. Ние благодарим за поканата.